Първата схватка в категория до 85 кг е между българина Пенчо Дочев, европейски шампион по сумо, и представител на Украина, който е европейски шампион за юнош. Това е доста интересна схватка, която зрителите могат да наблюдават. След една година отсъствие Пенчо Дочев се завърна на Бахиото. Много мотивиран и подготвен. Ще видим как ще реализира подготовката си. Съперникът му е доста сериозен. Нестандартен е. Правен стандартни действия на моят съперник, но Пенчо има вече доста опит и има възможност да излезе по пътя в тази схватка. Няма да е лека в никой случай. Дочев изглежда максимално мотивиран, който въжди с негови опоненти. Много напрежение преди тази схватка. И двамата знаят какъв голям е залога. За жалост Пенчо загуби първата си схватка, но се надявам да го изведе да посрежа за третото място. Сега при началото на схватка полски създател е бил проверяван за личието на метал по своите на коленки, тъй като това е забранено. Понеже може да доведе до травми и нараняване на противника. Е дебютант, за разлика от своя полски опонент, който има дела копата сумата. Това е видимо по начин, който потече схватката. Така че... Сега наблюдаваме Добромир Дървенджиев, който е медалист от последното европейско първенство, той стана вторите на същата категория. Сега трябва да защитава позицията си, се надяваме се качи по-нагоре на столичката, но това ще стане ясно скоро време. Противникът му опитен ли е? Не е опитен колкото него, но не е за подценяване. Това е доста важен срез за Добромир, тъй като той има нужда да се обработи в състезанието. Добавя с Добромир, тъй като неговият опонент подправя първи. Първи се подправят? Да. Въпреки съдиите правят съвещание.
Видим ли ще... двата пръста хикс и преиграване? Да, сега ще ми какво ще видим обаче. Да. Тъй като следите не ми изглеждаха много... Победата с Добромир, както казах и аз. Добромир, България! And next fight, Velcek Jozef, Ungare, Vojda Pavel Paulet. Добре. Значи, любезен гост Христо стана за малко. Той трябва да подготви една от състезателките от българския национален отбор. Понеже той е тренирал националния отбор по сумо на България. Успя поляка да надхитри унгареца в тази среща и да го избута от дохото. Ето да те питам точно как е точното наименование на игралната площ? Дохио. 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 Да. Сега е изключително важно за Пенчо украинец да вземе победата, защото така ще му отвори пътя към репесажите. Класата на украинския състезател. Изключително стандартна техника прилага, но се получава добре. Абсолютно, да. Много атрактивен. Тук помощ му каза италианеца, германеца, тъй като беше несериозно това тръгване. Още повече щеше да го контузим. Тази схватка ще бъде интересна, тъй като са двама доста опитни класи състезатели. Но класата, която виждаме тук при мъжете и при жените, е съвсем различна. Съвсем различна нивото, не? Да, абсолютно. Много рядко има състезател, който да не е добре подготвен и да се отличава като класа. Това е някой, който може би за първи път идва и... е подценил спорт, защото много хора го подценяват поради краткото време трене. Общата представа, че е лесен спорт. Но който го е първо, сподобил, че не е лесен спорт, защото самото натоварене по време на схватките е много силно. Много бързо се развият самите действия. Трябва максимално напрежение на мускулатурата, на тялото, на оставите, на всичко. Иначе ще получиш или контузия, или се загуби. И самият нервичен процес, това просто аз го виждам с очиците. Като трябва да тренираш сумо, за да се представиш добре. Абсолютно. Не може да дойде от борба или от джудо. Не може да има една хубава основа, но тя трябва да се надгради. Основата си основа, но надграждането за постигнеш успехите, такива големи първенства, само с друг спорт не става. Та основа трябва да бъде надградена. Да. И отново нашия състезател. Сега Добромир ще се бори за място на полуфинала с представителя на Русия.
вече като чуем Русия, няма смисъл да питам опция да. Ли е, това означава... Еми, още повече това са от републиките, които са на изток на Сибир. Да. Те имат традиционни борби близки до сумата и от съвсем мънички правят нещата 4-5 годишни, как са проходили, да се казва. Той е заедно с прохождането да. И почва да се борят. Почва да се борят на нещо подобно на сумата, което е на 90% сумата. Да. Още повече тяхната генетика е такава, че са много гъвкави стави, безобедрени стави, мускулици им по-мекички от нашите. Също правят нестандартни неща. Срещата е изключително важна за Добромир. Тя ще му отвори пъти към финала, ако победи. Ако се вижда напрежението в двамата състезатели. Продължават така невероятно ще бъдат да. Предупредени. Предупреждение за двамата. И за двамата, да. Да. Просто и двамата си поставят ръцете. Опитват се да вземат предимство още преди да почне да среща психически. Но това е много зле острията. Като те предупредят вече на гласта ти друга. Много добре заявявам се както от руския стезатор. Много добре. Къде са най-големи шансове за златен медал? В коя категория? При мъже и при жени? Как мислиш, че? Имаме... При жените до 80 кг ще имаме. Така според мен шанс за златен медал. Имаме шанс там. При мъжете... 92 кг-ите. И в 100, и в 115 има така доста класни създатели, които... Не подценявам никой друг, но просто те са хора, които може да очакваме и първи да стават. Да, Боже, да имаме късмет. Да, защото и късмет е една жена. Малко. Без късмет живота нещо не става. Да. Но руската школа определено... Руската школа е клас. Клас. Класа, да. Всички единоборците знаеш, че и бойните спортове, руснаците са царе. Да. С каквото захванали всичко правото. Полският състезател, както и украински, са доста опитни, двамата също. От много години участват на състезанията по сумо, медалисти от големи първенства. Познават се добре, ще бъде интересно. А да питам нещо интересно, имат ли право в започване на срещата на глава с глава? Примерно, да, абсолютно, да Абсолютно е позволено доста често среща по някога, особено при по-тежките. И другото, което вчера обясних на зрителите, за тези, които не са чули, да знаят, че в сумото имаш право на удари. С длан, не с длан. С отворена длан имаш право на удари, стига ръката да не... Тръгването на ръката, замахването да не почва зад рамото. Да. Трябва да е отпред удара просто, като избутване по-скоро, не като шамарено, кажем, жаргон. Защото имаше срещи, в които видяхме с периодица от 2-3 удара, с които разконцентрират противника и за достатъчно абсолютно. Колкото да насилим да го избутам. Абсолютно.
Това е спор за място на финала. Така че... Това в дясно е Руснака, нали? Който дясно е Руснака. Не, това е другия Руснак. Вляво е момчето, което заблуди Пенчо, в дясно е Руснак, защото при нас имам по двама части от държава. Да. Това е другия Руснак, който е същата народност, същата федеративна държава, знаеш че. Да. Това са задателите в другия поток, не задателите, които бях пред добре, а пред Пенчо. Да. Пред Пенчо. А виждам около Дофилото има 5 рефери. Абсолютно. Значи, има главен, предполагам. Главният съдия е този, който е с гръб към нас, в дясно съдия. Да, който ги предупреждава, да, реално. Това е главният съдия на Дофилото. Да. Този, който е горе, с такъв води водещия съдия. От трите страни имат отповително съдии, които виждат трите гледни точки. А колко и петимата съдии ли дават оценка, за да се пресели победата официално? Сега само Върмер изнервач, това е съдията, който е вляво от главния съдия, да. Той е Върмер изнервач. Той няма право на глас по решението. Той е човек, който измерва времето, за което че е схватката, защото на третата минута се спира, а след това се продължава пак. Кореница се е доса, но просто опита си е опит. Руснака успе да надделей. Това вляво е представител на Русия, който според мен е един от фаворитите в категорията. Вдясно е поляка. Много опитен руският състезател. При положение, че в началото при влизането мисля, че получи силен удар в лицето. Но веднага се окупити. И успя да постигне победа. Много българско участие имаме в тази среща. Пенчо Дочев ще се бори за място на стълбичката. Това е първата му среща в репосажа. Много е важно за него да се върне на победния път след загубата. Браво! Той успя. Браво! Успя доста дезапелационен беше. И през цялото време, както и ти обясни, той да беше по-ниско. Беше влезал до центъра на тежеста, беше по-ниско. Главата му забита в гърдите противника, да, ръководи го. Тоест той не му позволи да играе по-ниско. Абсолютно безапелационно, да. Всъщност и всяка тактика успява толкова, колкото и противника ти позволи. Абсолютно. На края краищите тактики са правят, но противника също гради стратегии. За нас е важно да се направим това, което ние сме подготвени, пък противника да прави почте. Точно.
очертава ли се скоро федерацията да организирате други такива големи форуми? Ами в близките две години няма да стане, защото това, че са гласувани домакинствата. Определени са до 2020 включително, така че след това ще търсим варианти. Предполагам, че от Международната федерация трябва да са доволни. Аз лично, което гледам организацията на ниво. Да, доволни са много. Харесвам и града, и България им харесва, и организацията. Като цяло... Тук в залата също е хубава нова, има достатъчно място за загрявка, ако тяло е хубаво. Всичко, ви сте уредили всичко, нали мисля, че са... Абсолютно са доволни всички. Да. Но просто за... До 2020 са определени домакинства. Да. Така че... Няма как да стане тогава. А и не е редно всяко година е в една същата държава. Да, да. За да се разширява географията на спорта. А къде е следващото? Тая година предстои до края на ден през световно правителство. Световно правителство в Тайван. Тайван. Таоян Сит. Това е град, който е много близо до Тайпе, до столицата. След това имаме европейско първенство за по-малката възраст до 18 до 16 години. Къде ще бъде това? То ще бъде в Естония, на Рагвеере. Това е един град, който е 100 км от столица Талин. Този град е именит Сумисима там, който е в Япония също. А, да, ти разказвам, който е в Япония. Той помага за организацията. И това е до края на годината в календара. Има множество турнири, но това са по-зачимите състезания, които не остават. Чудово, че спечели доста търпима схватка, така че наистина, че той се завърна от пътя на победата. Сега ще наблюдаваме Добромир Дърмаджиев. Схватка за място на финал за трето място. След лекарска за... А, появи се. Който е Добромир Дърмаджиев. Украинец иска да излезе, но... Еми, се казали, че не може, значи не може. Да. Всъщност лекарите се решават за здравето на състезателя. Абсолютно. Те преценят. Всъщност главният съдия реши да пусне. Да, да го пусне. Да го пусне, да. На негова отговорност. Да. Главният съдия. За главата. Защото все пак става въпрос за здравето на хората. Да. Не мисля, че поноса ли, къде имаше контузия от лица? Еми беше при доктора доста време, да. Така че... Срещата е изключително трудно с Българ, тъй като украинеца е медалист след 2-3 години първенствата. Двамата не са срещали все още, така че... Чакаме... Първата да. Жалост, Добромир, за зелен срещата.
Много е опитен. Проличава се просто... Да. Сега ще наблюдаваме Пенчо Дочев в битка за третото място. Също е доста опитен състезател Пенчо. Войда. Баща към този човек на това момче е един от основателите на сумит в Европа. Той е малко запърен с тези спорта. Изключително трудна схватка за Пенчо Дочев, но той има възможност да вземе. Схватката за другото трето място, но двамата състезатели от Украйна. Такива срещи са много тежки за състезателите, тъй като те реално спорят за медала със своя партньор на тренировка. Атрактивна техника, както казахме вече. Нестандартна техника, стандартна техника за стъпа. И това донесе бързо от ключ. Интересен финал между двама руснаци, с идентична борба. Кой ще победи обаче?
83 кг по жените, че участва българката Габриела Гигова. Нейната опонентка е съдателка на Украина, за множество успехи през годините. Се надява Габриела да постигне успех сега. Следващата среща на лява българската представителка Камелия Тончева срещу феминистка от Полша. Камелия е млада състезателка. Ще се опита да се докаже това първенство. С опит помогна полякинята да победи нашето мач. Първият полуфинал на категорията между Русия и Полша.
Колекинът на двинаща камелия. Сега ще споря за място на финала. Но не успя да стигне до финал. Ще се бори за третото място. Ризикинът отива на финал. Това е вторият полуфинал, където статъчно Гербан и Поша ще се опитат да стигнат до финалната схватка. Финал ще участва създателката Поша срещу създателката Поша.